Още стрихи към случая, който вчера разбуни така интерес в интернет, както и в цялото медийно пространство. Имаше ли ефект бурната пиар акция, която трябваше да насочи вниманието на държавата и обществото към проблемите на хората с мускулна дистрофия в България? При нас са Мария Славова и Марин Костов. Те са автори на тази пиар акция. Здравейте! Директно към въпроса на този етап, към днешна дата, считате ли, че тази акция постигна целите, които бяхте поставили в самото начало? Важно е да всеки от нас да знае какви са и целите, тъй като това не е единична акция, това е част от цяла кампания. Истината е, че крайната цел на всяко подобно нещо, и тя може да бъде само една единствена, то това е да има устойчива политика, насочена към хората с подобни проблеми. Със сигурност за 2 дни нямаме такъв резултат. Хубавото в цялата история обаче е, че вече имаме доста сериозен социален отглас, доста хора се заинтригуваха и привлякохме вниманието към проблема. В момента реално наши колеги, представители на Българската асоциация за невромускулни заболявания, се виждат със съветници на президента. Надяваме се да има ефект. Днес имаше конференция, която беше посветена отново на проблема. Имаше представители от Здравното министерство. Разбира се, все още нямаме поети ангажименти, но за нас резултат ще има единствено и само когато такава политика съществува. Защото просто един социален отглас или популярност на дадена инициатива не е резултат. Това е само средство. Какво бихте могли вие да добавите? Срещнахте ли чувствително всъщност в обществото? Защото така, може би това е била една от целите ви, наистина да достигнете до всеки един човек, който по някакъв начин да се трогне от историята, която показахте, макар и не е истинска. Имате ли такава реакция, обратна връзка? Реакциите са наистина, бих казал, доста силни и крайни. Има хора, които са наистина впечатлени от подхода, има и такива, които смятат, че може би е прекалено шокиращ. Но във всички случаи това, което можем да кажем, е, че истината е доста по-шокиращо от измислената история, която ние представихме. Съответно и по този начин се развиха нещата. Историята действително е шокираща. Имаше ли за вас морална дилема някаква? Дали да подходите по този начин, дали да стигнете толкова далеч или да изберете някакъв малко по-мек вариант на посланието си? Знаете ли, морална дилема човек може да има, ако не вярва в определено нещо или не е убеден в целите, които постига. Ние наистина бяхме убедени в целта, които имаме. Все още сме, тъй като тепърво ще се случват още неща. И освен всичко останало, бяхме толкова впечатлени от силата на Сашко или на Александър. И до такава степен това дете ни показа, че има смисъл да продължим с тези неща. И до такава степен неговото мнение беше силно и подкрепящо за това, което правим, че ни даде абсолютната сигурност. Казахте, предстоят неща. С какво ще шокирате още обществото? Истината е, че се надяваме с шока да стигнем до тук, тъй като в момента шокиращата новина е за самото заболяване и това, което наистина се случва и начинът, по който тези хора живеят. Едва ли има нужда от повече шокиран, отколкото просто да погледнем реално какво се случва. Колко души в България страдат от подобни заболявания? Това е най-интересното, че за съжаление дори няма официална статистика. Данните, които от организацията имат от Българската асоциация за невромускулни заболявания, че са между 5 и 6 хиляди. Но може би това е първата стъпка, която трябва да се подхване. Но хората с лични средства и просто добро желание, мотивация не могат да постигнат подобно нещо. Те имат много по-сериозни проблеми от това да се преброят. Да оставят тези деца достатъчно дълго живи. Защото това е проблем. Липсата на елементарни, може би за една западна култура неща, като дихателен апарат, витаминозни коктейли и така нататък, неща, които не са медикаменти, за това не се покриват, са нещата, които могат да удължат живота на тези деца не до 25 годишна възраст, а до 45 годишна възраст. Вярвате ли, че в държава като нашата с толкова изключително сериозни проблеми в сферата на здравеопазването, с хиляди болни хора, които малко или много са оставени на произвола и да се оправят сами, така не просто ще задвижите администрацията, но и ще се намери този финансов ресурс, защото обикновено отговор е няма пари, не можем да помогнем на всички. Ако нямахме вяра, сигурно нямаше да останем тук и нямаше да се борим за каузите, за които се борим. Защото ако човек просто се отчая и каже няма смисъл, това означава да не направим нищо. Както е казал и един мъдър човек, всъщност най-лошото е да не правиш нищо, да седиш и да се оплакваш. За това, когато има подобен проблем, ти трябва да бъдеш активната страна и да провокираш, тъй като провокацията цели да направиш така, че хората да те забележат. Понякога позитивно, понякога негативно, но да разберат. Казахте, че вече има диалог с отговорните институции, от които зависи това да се променят нещата.
Поети ли са някакви конкретни ангажименти? Диалога стартира. На този етап ангажименти все още не са поети, но ще направим всичко възможно да не спрем, силите да ни стигнат, за да стигнем до конкретни ангажименти, защото, както и казах, докато няма промяна в тази политика, всичко ще остане просто една интересна захаросана история. Какво опитахте преди да стигнете до тази крайна мярка? Какво бяхте опитали? Избройте нещата. Трудно бих могла да изборя, защото Българската асоциация за невромускулни заболявания реално съществува от повече от 6-7, може би дори 9 години. От 92 година. 92 година и повярвайте ми, тези хора се борят за съдбите на собствените си деца. Те са опитали всичко. Как повлия кампанията на Алекс? Виждаме в момента. Беше ли травмиран той? По никакъв начин. Аз и това казвам, че когато се срещнеш с подобно дете, всъщност един път се замисляш за собствените си много важни проблеми. И виждаш силата на духа в един такъв човек, който няма нищо общо с липсата на физическа сила. И това само може да те вдъхновява и да те кара да продължиш. Успех ви желаем. Благодаря ви за това, че ни гостувахте.